Муковисцидозата – генетично прогресиращо заболяване, което засяга основно белия дроб и почти всички органи и системи на човешкото тяло. В България са диагностицирани около 200 пациента, основно деца. Лечение за заболяването няма, но с подходяща животоподдържаща терапия болестта може да се контролира. Животът с муковисцидоза е една постоянна борба, ежедневни физиотерапии, прием на медикаменти и хранителни добавки. Всеки ден за деца и възрастни, засегнати от болестта, не е подарен, а извоюван. Да подкрепим тяхната смелост и борба и да помогнем за създаването на фонд за закупуване на кислородни апарати, жизнено необходими при влошаване на здравословното им състояние. Тези апарати са тяхната глътка въздух за живот. Приемете искрените им благодарности за жеста ви към тях и подадената ръка. Нека отново покажем, че заедно можем да бъдем много силни и да променяме човешки съдби. Здравейте, уважаеми гости на спектакъла 65 рози, уважаеми дами и господа, скъпи приятели! През далечната 1965 година Мери Вайс, майка на 3 момчета и 3 болни от муковисцидоза, започва работа в фундация Cystic Fibrosis. Нейната цел е да събира финанси и да намира финансова подкрепа за изследванията, посветени на болестта. Един ден нейният 4-годишен син Ричард влязъл в стаята на майка си и тъй като бил неволен свидетел на всичките й дълги телефонни разговори, казал: "Знам за кого работиш." Стъпи се на Мери, погледнала сина си, тъй като той нито знаел, че е болен от болестта, нито знаел за кого работи майка. И го попитала: "За кого работи, Ричард?" А той казал: "Ти работиш за 65 рози." На английски 65 roses. Не ви ли звучи като Cystic Fibrosis? Това е името, с което децата болни от муковисцидоза наричат болестта си, защото им е по-лесно да го произнасят. Просълзена Мери прегърнала сина си и казала: "Да, миличек, аз работя за 65 рози." От тогава, вече повече от 40 години насам, името 65 рози е това, с което децата наричат болестта си. И така розата, този древен символ на любовта, се е превърнала и в символ на асоциация муковисцидоза. А сега е време да дадем начало на концерта с първото изпълнение. Аплодисменти за Тео Батуров и песента "Почти забравена любов". Защо се връщаш? Надей, мислиш ли, че малко късно идваш ти? Защо се връщаш? Надей, да, аз за теб забравил съм почти. Не ми припомняй, не дей, какво били сме някога един за друг. Не идвай вече, не дей, отдавна любовта я няма тук. Забравих аз от миналите дни, не можем се да
Не. Ела за малко. Знаеш коя е тази дума? Местословицата тук, водоравно. Защото е така. Кодрано, да. Знаеш ли? Коя е? Абе, и ти не я знаеш, и аз не я знам, дай да скъсам да я. Нали? Така. Ще го скъсаш ли? Ето я ще помогна. Накъсай го това, накъсай го на малки парчета. После ще звънна като влизам. Не слушах много валежи. Вот ето. Супер. Крепе си попада. Така. Ядох ли леко? Това не беше никак леко. Местна танцова група с галактическо име. Някой знае ли? Точно така. Това са галаксии. Със соловото изпълнение на Ивайло Янев, книгата на моя живот.
най-важните неща в България, това е магията на народното творчество. Шарките на нашия пъстър фолклор за вас ще представят ансамбъл Тракия. Хората казват, че човек е толкова голям, колкото се чувства. Но аз бих допълнил и толкова голям, колкото е голям гласът му. Затова аплодисменти за малкото момиче с големия глас Мария Писарова. Mari maka mo
ако тук в театъра имаше прозорци, щяхте да видите каква красива дъга изниква в небето навън. Но тъй като прозорци няма, тук за вас на живо са арт-формация Дъга. Силен аплауз!
Сега, после кое трябва да вкараме, за да стане средата кое? Зелено. Се забравя. Вкарваме и зелената. И коя остана? Бяла. Какво се получава? Малко в България. Само че той е ще го бяла. Виж това. Така, бяло, зелено, червено. Връщаваме чистите. Не така. Размахай. Знаеш ли какво ще е? Той знае, но се забравя. Няма нищо. Важно е. Връщ. Ай, размахай сега. Гледай сега. Аплодисменти за Тео Батуров отново. Благодаря. Здравейте! Отново. Следващата песен, която искам да изпея, е нещо много специално за мен. Тя е написана през, не знам, близка или далеч на 2001 година от един от най-добрите инструментални композитори в България, Любомир Денев.
Направена е с ансамбъл на Националното радио, с оркестъра, с биг бенда и така нататък. За съжаление, почти не се лансира в България и аз съм поел така една малка мисия на всеки концерт, където мога да изпълнявам. И така, представям ви песента "България – хилядолетна красота". Земя е тази страна, а колко много хубост е събрала. Тракийските поля и Стара планина и Дунав като синя огърлица. Там бликат сред гори най-бистрите води, цъфтят омайни билки лековити. Там сякаш Господ Бог със щедра ръка от красотата райска е разсипал. Ах, тази приказна страна нарича се България и който там поне веднъж е бил, той запомнил една хилядолетна красота и в душата си носи я до край. От гордия Балкан до Черното море звънят на медни чанове камбани. На триусти езера запява кавал и песента полита към звездите. Ах, тази приказна страна нарича се България и който там поне веднъж е бил, той запомнил една хилядолетна красота и в душата си носи я до край. Ах, тази приказна страна нарича се България и който там поне веднъж е бил, той запомнил една хилядолетна красота и душата си носи я до край. Хилядолетна красота и душата си носи я до край. България е в нас. Благодаря. Ваня, там не Знаете, обаче коментарът беше просто... Не знаеш.
Уловка. Сега искам да ви представя две истински поп диви. Поп певиците Бетина и Деница.
на Джастин Бибър и Джейдън Смит Never Say Never и е ползван за всички присъстващи тук. Нека никога не казваме никога и сбъдваме мечтите си. I gotta be the best.
Ами, лак искам някой. Ама добър искам момиче, сега сте момчета. И за къв мазет. Моето момче ти мисли момиче. Ето. Наистина не се шегуваме, смисля, че спрема е там. Нищо не, трябва да се направим детска грезна. Да ги питаме нека се казва, така иначе излезна. Как се казваш? Как? Стефан Йорданов Богданов. Не, женен ли си? Не, страхува се от обвързан. Добре, ти как се казваш? Как? Сияна Стоянова Славова. Където знаеш ли си? Номер лична карта, на група. Женена ли си? Що ли се вземете? Той Георгиева Колева, виждате, че ли сте в съда, казват с потъка. Еко, къде отиваш от задите? Стой до жена си. Кума къде е? Един кум не трябва. Какъв кум, бе? Ами кум. Ти мога се жениш на кум. Мога се жениш с кум на кум. Ето един добро кум. Или ти мисля се объркаш. Скеш. Скеш. Той мед няма. Добре. Ела да види сега. Жена ти какво ще направи? Аз съм забърсане на прах, масло, всичко. Така на вързо. На вързо. И ги слагаме в най-ценното място. Искам да хванеш от него там. Лекичко. Стойте ми. Стоя. Ето имах една крепичка, вече няма. Тя изчезна, защото се появи тук. Дай да дърпаме село. Чак! А сега ви представям балетен център Галаксико и танцът им среднощен джаз.
това беше пламък да свети в тъмното. Какво друго ще свети в тъмното? Звезда. Знаете ли какво е звезда? Какво е? Жълта рошова точка. Не, шегувам се, разбира се. Не знам и аз какво е точно, но не ме интересува. Защото знам кои са звездните момичета. А те, скъпи хора, са прекрасни. Аплодисменти за тях. Как при срещата
направих така, топчето повече не се върна. И остана в уличната. Представяме ви невероятните Street Dust. Ако може някой по-малко да вземе и да снима, няма никакъв
студена зимна вечер. Всичко навън е побеляло от неспирно валящия с дни сняг. Вие стоите и гледате това през прозорец на топъл и уютен дом, седнали до елхата на Коледа. А снежинките навън не спират да валят. Все така меки и бели. Изглежда магическо, нали? Така за пръв път видях сняг. Дълго време си мислех, че първият път, когато съм видял сняг, е било и първият път, когато видях истинска магия. Мислех така дори когато преди 5 години започнах да се занимавам с магическо изкуство. Но не много отдавна открих една много по-силна, истинска и велика магия, без която всичко изглежда безмислено и ти е трудно да продължиш напред. Не става въпрос за любов. Любовта няма нищо общо с това. Тя няма място в разказа ми. Тук става въпрос за нещо много по-ценно, за нещо много по-важно, за нещо много по-истинско. Става въпрос за приятелство. Когато имаме нещо такова в живота си, идва момент, в който ние забравяме много неща. Идва момент, в който спираме да оценяме това нещо по начина, по който трябва. И тогава се намесва една сила. За някой е Бог, за другия е съдбата, за третия е друго. И тази сила ни разделя с това нещо за определен период от време. За да се научим колко е важно за нас. Да се припомним колко важно е за нас. Да научим как трябва да го ценим и кое е правилното. И когато това стане, същата тази сила ни го връща обратно. Но го връща по-хубаво от всякога. Защото ние сме се променили. Научили сме урока си и все пак така е устроен света. Такъв е кръговрата на живота. Грешим, поправяме грешките си, научаваме нови неща и в крайна сметка всичко се оправя. И един ден всичко се идва на мястото, както трябва да бъде. Затова и бялата магия на снега ни напомня това всяка година. Dancing bears, painted wings, things I almost dreamed.
Добър вечер от мене. Аз лично искам, преди да изпея песента, да я поздравя с нещо от себе си, така, да го кажа. Тъй като песента се казва "Ние сме шампиони", знаете на кои всичките, все си мисля, че, защото постоянно наблюдавам какво става в България и винаги ме очарова едно такова събитие. Все си мисля, че в случая малко от малко наистина някой е постигнал тази чар, който тук е постигнал малко повече от всичките останали, защото наистина успяваме в нещо такова. Нали. Искам да ви кажа, че напредваме малко по малко в тази криза, която е, и това, че си даваме лептата, която не е задължителна от сърце и душа. Аз лично постарах се да си дойда с кръчето, каквото мога да направя, защото получих голяма помощ от много хора. Не мога да обясня за какво ставаше въпрос, но успях. Така че и заедно с вас искам да я приканя, който знае тази песен, просто да я пее с нас, защото след малко зад гърба ми ще стане много пълно и няма да има разлика между публика и изпълнители. Така че, Queen, айде да почваме. Всички заедно. Едно столче ще може да ми дадете. I've paid my dues, time after time. I'm trying to say this.